Ето как използваме малки диви мъдрости вкъщи сутрин. Изтегли се една карта. Добре. Кой ти се падна? Бухал. Бухал. Как се казва картата? Питай. Питай. Бухалът е много умно същество. Знаеш ли защо? Защото се крие. Защото, когато нещо не знае, той пита. Не стои тихичък и незабележим, а напротив, Като мен. вдига крилото и пита. Ти питаш ли, когато не знаеш нещо? Понякога да, понякога не. Време вече да е повече да и по-малко не. Става ли? Айде днес цял ден си мисли за бухала, като отидеш на училище и когато нещо не знаеш, питаш. Да. Госпожата много се радва, когато децата питат. Знаеш ли? Да. Добре. А в кутията с картите има и малка книжка. Вътре може да прочетете малко повече информация, както и идеи как да използвате картите.